Благодаря Ви, госпожо Председател. Уважаеми господин Министър, днес малко сте по-настоятелен, така по-настъпателен. Виждам, че най-после сте се запознали с Директива 2018/2011, решението на Европейския съвет. Добре, че не взехте отношение за решението на Европейския съвет във връзка с равенството между половете, а говорим за сериозен документ. Обаче се учудвам защо вносителите, когато предложих да оттеглите изслушването, не го направихте, а сега не задавате въпроси. Защото тази директива е документ, който изисква много сериозно четене и много сериозна асимилация. И в последствие артикулиране от тази трибуна. Така, с задаване на въпроси, с мълчание няма да стане тая работа, нито пък с това да си бил председател от 2014 година, 4 години на Енергийната комисия, днес да излезеш на тази трибуна, да се правиш велик, че не си запознат с онези стратегически документи, които липсват, а си запознат с турския поток, също не е много прилично, господин Димитров. Та, все пак от уважение към министъра ще задам въпрос, за да вземем след това отношение по темата. Доколкото разбрахме и всички чухте, че Националният план за действие за енергията от възобновяеми източници е от 2012 година. От 2009 година е последната директива във връзка с това България да постигне 16% и в последствие 21% от крайното потребление на енергия от възобновяеми енергийни източници. От тогава до сега какви стратегически документи има България, свързани с възобновяемите енергийни източници? Благодаря ви. Благодаря ви, господин Аталай. Господин министър, заповядайте.